Приятели, над 60 български журналисти гласуваха тази година в класацията Ерген на годината и изключително ми е приятно да ви съобщя, че в категория спорт абсолютният фаворит тази година и човекът, който печели титлата Ерген на годината е футболистът Николай Михайлов. Преди да му връча наградата, първо искам да му благодаря за съдействието и за приятелското отношение към нашата класация. Да кажа на всички, че трябва да подкрепяме българските спортисти за техните успехи и за това, че успяват да прославят името на България. И дори родните медии, родните пиари са длъжници на родните спортисти. Трябва винаги да им обръщат повече внимание. Класацията Ерген на годината не е само с комерциална цел, тя ще има и своята социална инициатива. Още при стартирането на класацията много от ергените, които участваха, подпомогнаха създаването на една българска църква. Предстои и една нова инициатива, която ще бъде обявена до края на годината и със сигурност всички родни известни ергени и печелившите, както и Ники, съм сигурен, че биха се включили в такава инициатива, защото и той през годините е доказвал своята социална отговорност. И сега дойде време да му връча наградата, наистина да му благодаря, да му пожелая здраве и успехи и в спорта, и в личния живот и само напред. Заповядай. И аз искам да благодаря за тази награда на всички, които са гласували за мен. И естествено, както ти каза, за каквото мога да бъда полезен, винаги може да разчитате на мен.